На някой изобщо не му се става. Добро утро. Здравейте хора! Днес ще снимам един ден с мен в Лондон, като ще си направим соло дейт. Въпреки че на мен последните няколко седмици всеки ден ми е соло дейт, но е неделя, времето трябва да е много хубаво и ще бъде страхотен ден. Тази сутрин с Маги щяхме да ходим да бягаме в парка, обаче с нощи като си премислях плана за деня и си казах, че не ми се бяга пак в парка за 15 път тази седмица. И се сетих, че живеем в Лондон и мога да бягам където си пожелая. Сега ще имаме да си вземем автобуса, който ще ни заведе до Челси като първа точка. Плана ни е да направим едно бягане по реката. Гледал го, че до Биг Бен е около 4 км, точно като за Couch to 5K в програмата. Вече съм на 8 седмица, обаче ми е четвърто бягане, но няма значение, че съм се уверена, че ще успея. А пък ако имам повече енергия, може да ги направим 5 км. Това време има само хора с кучета и бягащи. Толкова много бягащи. Само да ви покажа ето голкото. Там трябва да отидем. Аз нали ви казах, че идвам по-често в Лондон. Ето ме. Успях да направя само 4 км, следващия път повече, но маршрута беше много приятен, защото по реката има много дървета, както в момента и на сянка. Въпреки че на слънце е доста жега, на сянка е много приятно. Също така равно през повечето време, бордюри, няма коли, има само бягащи и много ми хареса. Със сигурност ще повторя с по-голямо разстояние, надяваме се. Винаги като се разхождам тук и гледам хората и си мисля как те са си взели отпуска, пътували са, сложили са си най-хубавите дрехи, планирали са да дойдат тук, а пък аз се вика по домашни чехли се разхождам. И това ме кара още повече да оценявам живота си в Лондон, въпреки проблемите. Сега няма да се преструваме, че всичко е перфектно, а пък това там е Сент Пол. Сега бих искала да си намеря от някъде кафе студено с карамел, да си наградя за постижението ми днес, че станах и излязах и направих нещо различно от неделя. Взех си просто айс лате, защото в този магазин няма ли сиропи. Не, че е лошо, просто доказва, че кафето ми вкъщи е по-хубаво от магазина. Взех си писташ круасан, изглежда, видиш, много хубаво. Това нещо е много по-вкусно от кафето им. Харесва ми, че има струшени ядки, а не просто писташо паста с захар. И е много вкусно наистина. Придвижихме се малко повече към нашия квартал, обаче има едно последно нещо, което искам да направя преди да се прибера и това е да си купя цветя. Бих искала да си взема божури, розови или бели и след това директно вкъщи, защото много се уморих. Мисля, че съм вече на не знам колко 20 000 крачки сигурно. По принцип сега трябва да се изкъпя, обаче няма да го направя, защото ако вляза, след това си сложа хубави чисти дрехи и седна за 5 минути повече, изобщо няма да стана до края на деня, а пък имам да свърша доста неща. През седмицата си почувствам по малко всеки ден, за да не ми се струпва всичко наведнъж. Обаче за днес трябва да сменя чаршафите, да хвърля букулка, да си направя ориз, защото си купих също така
риба за суши. И какво друго? Да, и банята, защото водата в Лондон е много твърда и непрекъснато остават бели пръски, колкото и да попиваме след себе си, няма отърване от тях. Това е плана. Слагам чашафите да се перат. Навън започна да става много горещо и си мисля, че прането ми ще изсъхне до вечера и ще спа в слънчеви чашафи, което е чудесно. Имаме час 37 минути да свършим всичко. Умори ли се днеска цял ден да бягаш? Да. Не мога да повярвам каква голяма торба за рециклиране съм събрала. Има предимно картони, един буркан и шише. Маги форскил. Това е за няма и 10 дена. Юризъм е готов, така че почивката ми вече е официално заслужена. След тая баня направо се чувствам като нов човек. До сега стоях на слънце да ми изсъхне и косата, обаче много сериозно ми се доспа и като гледам и носа ми се е опърлила, ама няма проблем. Започнах да чета една нова книга, която излезе април месец. Не знам дали сте гледали в TikTok, има едно момиче Изабел Клик, която е и авторката на тази книга. Казва се Dogs, Boys and Other Things I Cried About и разбира се, аз вече съм ми лепнала стикерче. Тя живее в Ню Йорк и освен, че е контент креатор, е и приемен родител на кучета. Винаги взима кучета, които са стари, болни, недохранени, като цяло нежелани, за да покаже, че не са чак толкова страшни за гледане, рехабилитира ги и след това и помага да бъдат осъдовени по-лесно. Смятам, че за да го правиш това, трябва наистина да имаш много голямо и благородно сърце. И това буквално, като каза, че издава книга, направих преордър, може би миналата година и чаках с нетърпение да я получа. Ние в интерес на истината също искахме да си осиновим куче. Подадахме за абсолютно всички приюти в Шотландия, дори няколко в Северна Англия. И отговора винаги беше не, поради всякакви причини, които на мен лично ми се струват глупави. Първо, не ни дадоха, защото бяхме в апартамент. Второ, защото нямахме градина. Ако пък имаш градина, трябва да имаш ограда, която да е определена височина. Трябва да работиш от вкъщи, за да не спи кучето само. И не трябва да си в града, защото, примерно, ги било страх от шум. Или не трябва да имаш гости, защото не обичали непознати хора. Не можеш да имаш деца. Просто хиляди критерии, които от една страна разбирам, че се търси най-доброто за това животно, обаче от друга страна, при положение, че толкова много стоят и чакат с години някой да ги вземе, не разбирам защо трябва да има толкова луди критерии, които не всеки може да ги покрие. Като и ние, естествено, никъде не ни одобриха, не ни дадоха куче, затова накрая се принудихме да си купим. Това е нещо, което не искахме да правим, но просто нямахме друг избор тогава. След това стана и COVID, затвориха пътищата, наистина нямахме възможност да осиновим. На няколко пъти щяхме да се срещаме с хора, които имаха лични обяви, а не от приют. И всичките пъти се оказаха скам. Сега е много модерно да се казва Adopt Don't Shop, обаче в много ситуации това е невъзможно. Примирихме се и си взехме бебе Маги, които тогава толкова много нямахме търпение да видим, че имах и глоба за превишена скорост. Обратно към книгата, посветена е на кучето, което си взел, когато си бил на 20. Надявам се да не е много ревлива, въпреки че имам лошо усещане. Давам си още 15 минутки да събера енергия и след това отивам да правя суши. Всичко е вече почти сухо и най-хубавото е, че мирише на слънце. Сушито ще бъде с сьомга, Филаделфия, имам и сирача сос, както и манго. По някаква причина обожавам да слагам манго на всичко. За сега само на супа не съм го слагала, но има време и за това.
Не е много зряло, обаче ще свърши работа. Любимото ми суши е Dragon Roll, в което все още не съм се специализирала. А второто е Вулкан. То става много лесно. Това ми е Вулкана. Ето е хапката. Вътре има манго, а отгоре е Филаделфия с шонга. И можем да не направим един тейст. Докато си хапвам, също ще гледам втория сезон на Your Friends and Neighbors, так му започна да излиза. Предното видео ви бях казала, че пробвах да гледам Еуфория. Изобщо не ми допадне, го спрях след няколко епизода. А пък това със сигурност знам, че ще ми хареса. Интрото е много яко. Не мога да се взема много на сериозно с тази маска. Обаче имам си книжка, имам си вода да се хидратирам. Имам си едно момичето, където ми пази отдолу. И както винаги, надявам се това видео да ви е харесало. Да се абонирате и да се видим пак следващата седмица. Чао!